Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Живота, всичко от начало. Как се прави пак стадо? Как се прави ферма? Не виждам. Как ще бъдат компенсирани хората, които изгубиха имоти и животни в пожарите, решава Съвета по сигурността. Членовете на ДПС, начело с Джевдет Чакъров, влязоха в централата на партията с полиция. Издигат лозунги ДПС без Пеевски. Глобален IT срив, транспортен хаос в Европа, самолети останаха на земята, банки затвориха, телевизии спряха излъчване. България гори. Каква е реакцията на институциите? В още от деня министърът на вътрешните работи Калин Стоянов и бившият служебен премиер Стефан Янев. Здравейте с новините в 18. Напрежението в ДПС днес се пренесе пред централата на партията в София, която от месеци е в ремонт и по тази причина се оказа заключена. Председателят на ДПС Джевдет Чакъров, подкрепен от свои поддръжници в партията, влезе в централата с помощта на ключар и в присъствието на полиция. А малко по-късно обяви, че кабинетът на почетния председател е изтърбушен, а архивът и историята на партията изнесени. По-рано Чакъров се срещна с активисти на ДПС, които са подкрепили призива на Ахмед Доган за оставка на Делян Пеевски. ДПС! Така, с помощта на ключари в присъствието на полиция и адвокат, един от председателите на ДПС, Джевдет Чакъров, съпровождан от депутати и активисти на движението, влезе в централата на ДПС. Когато пристигнаха пред нея, тя беше заключена, а на вратата имаше надпис, че сградата е затворена поради ремонт. Близо три седмици централата на движение за права и свободи, както е описано, поради ремонтни дейности, е изпразнена. Само, че ние цяла зима не функционира. Имаше ремонтни дейности в централата и ние работихме, защото работното място на председателя на партията, на заместник председателите, на председателя на контролната комисия, на служителите, на счетоводството, на архива и на всички е в централата на Движение за права и свободи. След отключването Джевдет Чакъров, Рамадан Аталай, Джейхан Ибрямов, Тимур Халилов и активисти от различни структури на движението се качиха на последните два етажа, където се прави ремонт и където са кабинетите на почетния председател и ръководството на ДПС. От това, което видях, колегите и аз сме безкрайно много, как да ви кажа, учудени от извършеното това, което е, видяхме като находка. Всичко е изнесено, всички кабинети са празни и най-важното, кабинета на почетния председател доктор Ахмед Доган е буквално изтърбушен. Цялата документация, където до сега се съхранявала документация, история на партията ни, няма е никъде, ние виждаме никъде. Преди да пристигнат пред централата, Джевдет Чакъров и колегите му се срещнаха с представители на структурите от страната. Говорили са за ситуацията в ДПС през последните седмици. И това, което съм упълномощен от целия актив от 500 човека да ви кажа, е, че изцяло този актив застава зад призива на доктор Ахмед Доган за оставката на Делян Пеевски и посочените хора в неговото упрощение. Без да уточни кога, Чакъров каза, че скоро ще бъде свикан Централния съвет на ДПС, за да се вземат решение за поисканите от Ахмед Доган 6 оставки в ръководството на движението. Всички от целия актив категорично няма са решени и решими да не се допусне каквото да е етническо напрежение в страната. Според Чакъров няма да се допусне да има и подмяна в ДПС, а процесът в партията е оздравителен. В късния следобед от пресцентъра на движението разпространиха позиция на Делян Пеевски, в която се казва, че новото начало е факт, а всичко трябва да се случва според устава и законите. Как изгаря един живот и колко усилия са нужни, за да бъде изграден отново?
Ще ви покажем историята на фермера Иван Янъков от Харманли. Огънят напълно унищожи стопанството и всичките му животни. Пожарът, който избухна вчера крит Харманли, овладян, той изпепели вили и 1000 декара площи. Това, което остава след като огъня сега, е ново предизвикателство пред хората. Репортаж на Златин Бояджиев и Антон Марчев. Това ми беше всичко. 43-годишният фермер Иван Янъков претърпя най-сериозните загуби след снощния пожар в Харманли. Изгорели са над 240 овце, а цялото му стопанство е унищожено. Фермата наследява от баща си преди 20 години. Всичко ли загубихте? Всичко. Опитахте ли се да спасите животните? Опитах само, не може. Пилята имах кокошки, юрдечки, всичко. Котки, кучето и шко останало. Които бяха пуснати, имаше и не спяха. При овцете сигурно са изгорели, няма и. Младият мъж се надява на помощ от държавата. Живота, всичко от начало. Как се прави пак стадо? Как се прави ферма? Не виждам. На мен това ми беше всичко. Даже е къде храната, дет съм го закупил, не е платена. Всичко изгоря. Къде има 1200 бали слама и сено. И тук горе имах към 1000 бали люцерна, всичко изгоря. Днес колеги на фермера от Асоциацията на биопроизводителите решиха да открият банкова сметка за събиране на средства, с които Иван да възстанови стадото си. Тя ще бъде оповестена скоро на сайта им. Оттам призовават и останалите земеделски асоциации да се включат. Наши колеги са готови да дарят животни за разплод, както и средства, които да помогнат да се възстанови нормалния живот във фермата. Иване, с теб сме, няма да те оставим сам. Пожарът край Харманли вчера изпепели няколко вили. От тук, като почна да гори, за около 5-6 минути, 7 да се не знам. Така минава силно, гледа самолет горе, като гори. Дойде около. Вятъра, много рано и всичко стъмина за броени минути. И днес продължи гасенето на пожара, като на терен бяха 5 противопожарни екипа и доброволци. В този момент, в който наистина пожара беше огромен, се включиха много земеделци, граждани на Харманли, освен пожарникарите, служители на Горско, на община. Всички бяха наистина много задружни, за да се помогне в този ад. Пожарът е локализиран, но огнеборците продължават да наблюдават района. Действащите пожари към момента са в три области – Ямбол, Пловдив и Хасково. Пожарът в Беклемето все още не е локализиран, той е в труднодостъпен район. Гасят го пожарникари и доброволци, включи се и техника от Северна България. В Хасково пожарите са локализирани, но все още има тлеещи огнища. В Ямбол ситуацията с стихията все още не е овладяна напълно в района на село Воден и Странджа. Прави се всичко огънят да не стигне турската граница. Към момента няма опасност за населените места. Във Воден огънят се гаси с помощта на 4 хеликоптера, включително 2 от Чехия. Там е и вътрешният министър Калин Стоянов, а репортажът е на Деси Петкова и Иван Янев. В Странджа продължава да гори вече трети ден. Огнената стихия унищожи 50 къщи в селата Воден и Крайново. Високите температури и силния вятър затрудняват гасенето на пожара. В потушаването му днес се включиха 4 хеликоптера и 70% от противопожарните екипи и техника в страната, както и военнослужащи и жандармерия. Огнеборците работят на ръба на силите си. Има и пострадали пожарникари. Пожара влиза с висока сила, където на място, което те са разположени за защита и едва успяват да се измъкнат. Вследствие на това са обгорели колегите, независимо от това продължават да работят. Не са отишли в болница, за да си вземат болничен лист. Вятъра е много силен, температурата е много висока, огъня е високо горе, върхов, както се нарича, и реално прехвърля просеките. Това е проблема. В помощ на българските огнеборци от Турция пристигнаха 2 хеликоптера, 24 пожарникари с специализирана техника за гасене на горски пожари. Вече повече от 30 часа без почивка те се борят с огнената стихия. Пожарът е много голям и труден за овладяване. Ситуацията е много сложна. Огънят е обхванал целия регион, както и димът. Необходимо е още по-голямо подкрепление.
Премиерът Димитър Главчев съобщи, че ще бъде извършена проверка и ако има пропуски, които са допуснати при разпространението на пожара, ще бъдат взети мерки. С всички кметски наместници съм говорил по населените места. Те са изключително благодарни на момчетата от пожарната, от военните, добре, от доброволците. Чухте... Вероятно ще има пропуски, те ще се направят. Но разберете, няма как в този момент аз да тръгна и да търся кой какво е пропуснал точно в този момент. Ние трябва да опазим техния живот и здраве и едва тогава тяхното имущество. Моля ви с тези оставки, нека да приключим. Добре, довършете само за водата, защо се истината така, на тези хора. И после оставката, които, ако някой от тях ги докарам тук, съм сигурен, че като видят за какъв огън става въпрос, сигурно ще избегат с 200 и ще трябва да ги търсим тях. Хората във Воден посочват като един от проблемите на временното известяване на населението, на което се наложи да се самоевакуира. Задействането на системата BG Alert е било заложено в заповедта на кмета на община Болярово за обявяване на частично бедствено положение. То нямаше време за известяване. Разбирате, нещата се развиха толкова скорострелно, толкова бързо. Тази система е създадена точно за такива ситуации. Да, обаче няма ток. Пожара не ли спрядния ден? Не, тока спря по-късно, господин кмет. А пожара е бил спрядния ден. Тока спря половин час след като влезе огън в селото. Плюс това, като няма мобилни оператори, то имаше и обхват за всички. Това не е вярно, абсолютно не е вярно това. В крайно частично има обхват. Горска поляна няма обхват, така че това също е от голямо значение. А след разговор на министъра на транспорта с трите мобилни оператора, във Воден започва поставяне на мобилни клетки. Да се купят водни джобове за два от хеликоптерите Кугър, за да се включат в гасенето на пожарите, възможно най-скоро. Това е едно от решенията на съвета по сигурността към Министерския съвет, който продължи 2 часа този следобяд. Средствата за това ще са около 250 000 лева. Още в началото на следващата седмица Министерският съвет ще внесе програма в ресорните комисии на Народното събрание за отпускане на средства и за най-належащото, с което трябва да се оборудват екипите на терен. Конкретните мерки, които взехме, още следващата седмица да се осъществи взаимодействието между Министерски съвет и законодателна власт, Народното събрание. В ресорните комисии вече да се конкретизират какво, да се конкретизира какво точно е нужно, за да може много по-бързо да бъде подобрено оборудването на хората, които са на терен. А другата мерка по посока на обезщетяване на пострадалите. Ще се опитаме в краткосрочен план да закупим още оборудване за още два хеликоптера, тъй като се оказа, че двата чешки хеликоптера, които идват, са сериозна помощ и ако ние увеличим собствените способности за това лято в бърз порядък, ще бъдем фактически с по-голям капацитет. Затова ще са необходими някъде около 250 000 лева допълнително. Ако е необходимо и временни постройки да се направят, нали, за хората да се предоставят, това също се включва. И още една стъпка в разрешаване на политическата криза. В понеделник президентът Румен Радев ще връчи втория мандат за съставяне на правителство на кандидата за премиер, посочен от втората по численост парламентарна група в 50-тото Народно събрание, тази на ППДБ. Сега към световната новина номер едно. Глобалният IT-срив, който за един миг блокира голяма част от света. Авиолинии, банки, телевизионни канали, здравни услуги и редица компании в целия свят спряха работа заради нова версия на антивирусна програма, която блокира компютрите с операционна програма Windows. Най-големият IT-срив в историята предизвика хаос на 5 континента, блокира хиляди полетищата в Европа, Северна Америка, Азия, Австралия и дори южната част на Африка. Причината е новата версия на антивирусен софтуер на американската компания за киберсигурност CrowdStrike. Не става въпрос за кибератака, а технически проблем. Това обясниха от компанията. Прекъсването на мрежата напомни на целия свят колко вече сме зависими от технологиите. Подробностите са от Тоня Димитрова. Телефонният оператор на компанията CrowdStrike отговаряше на несекващи обаждания. От Microsoft съобщават, че проблемът е установен с нощи в 21 часа българско време и първо е засегнал потребителите на облачната платформа Azure, която използва антивирусния софтуер на CrowdStrike
Falcon. Първи пострадаха в Австралия, където спряха работа телекомуникационен канал, самолети и телевизия. После, като вълна, техническият срив плъзна по света. На компютрите с Windows се появяваше така нареченият син екран на смъртта. Microsoft бързо публикува позиция в социалните медии и обяви, че причината за срива е извън компанията. След часове на хаос, собственикът на CrowdStrike, Джордж Курц, обяви. Това не е инцидент със сигурността или кибератака. Проблемът е идентифициран, изолиран и се работи по отстраняването му. В Великобритания и Нидерландия се сринаха здравните услуги. Записване за часове при личния лекар в Обединеното кралство беше невъзможно. В Германия и Австрия бяха спряни всички планови операции в болниците. Пациенти не можеха да получат изследванията си. В момента са спрени плановите операции, защото не знаем колко бързо ще може да заработим нормално. Отново, спешните операции, разбира се, продължават. В такива ситуации имаме планове и всичко работи. В Хърватия и банки, и аптеки спряха работа. Нищо не работи. Компютърът е проблема и нищо не могат да направят. Цялата документация е недостъпна и транзакции не могат да се правят. Цялата система не работи. Трябваше да взема лекарства по електронна рецепта, но няма как. Телевизиите също бяха засегнати. Sky News в Великобритания и ABC в Австралия спряха излъчване. Банки в Кения и в Украина имаха затруднения с дигиталните услуги. Такава беше и ситуацията в супермаркетите в Австралия. В редица държави агенциите за киберсигурност заработиха на пълни обороти, за да предпазят държавните институции. Сривът е типичен пример за риск, причинен от трета страна. Трябва да направим така, че в бъдеще да се справяме по-добре при такава криза. CrowdStrike и Microsoft вече публикуваха инструкции за решаване на проблема, но възстановяването на мрежите не може да стане с една дистанционна команда на системен администратор, казват експертите. Това няма да е дългосрочен проблем, но ефектът ще бъде най-вече върху доверието на потребителите към технологиите като цяло и поддържащите системи и антивирусните софтуери. Само седмица преди началото на Олимпиадата в Париж, IT-системите, които отговарят за игрите, също са се сринали. Много журналисти днес не успяха да вземат акредитациите си. Най-големият хаос заради глобалния IT-срив беше по летищата. Десетки хиляди прекараха в часове на терминалите заради закъснели и отменени полети. Проблеми с чекирането има днес в Европа, Америка, Азия, Австралия. Един технически проблем буквално върна човечеството десетилетия назад. В социалните мрежи пътник се радва на първия в живота му ръчно написан самолетен билет. А на летището в Белфаст, Северна Ирландия, разписанието на полетите беше на бяла дъска, написана на ръка. Проблеми има и с движението на влакове в редица държави. Тунелът под Ла-Манша също беше блокиран. Кореспондентът ни в Брюксел, Десислава Апостолова, съобщава за хаос в движението на влакове и много отложени и отменени полети в Белгия. Включваме и оттам с обобщение на ситуацията в Западна Европа и целия свят. Деси. Здравейте и от Брюксел. Да, наистина видяхме, че днес в целия свят имаше може би повече от 1400, съобщават различни медии по света, отменени полети. Авиационният сектор, разбира се, е най-силно засегнат, защото подобни компютърни грешки там могат да повлияят много на кацането и излитането на самолетите. Това, което тук в Брюксел се обсъжда, е дали пътниците, които изпуснаха своите самолети или чието полети бяха отменени, ще бъдат компенсирани за тези полети, защото европейското законодателство предвижда наистина при 3-часово закъснение на полети те да получат компенсация. Въпросът е обаче дали авиокомпаниите ще могат да докажат, че това наистина е било извънредно обстоятелство и в такъв случай може би европейските пътници няма да получат дори компенсации за изпуснатите полети. В Америка дори законодателството не предвижда никакви компенсации за това, така че последствията от сега нататък ще бъдат сериозни, а иначе тук наистина хаосът
Натискът беше голям. Жегите са големи и в Западна Европа. Днес по летищата в Брюксел и в Амстердам пожарникари раздаваха вода на пътниците, които чакат. Деси, благодаря ти. Последствията те първо ще стават известни. Какво става в България? Да видим. Световният IT-срив е причинен от дефект при обновяването на антивирусен софтуер, а от компанията вече се публикували инструкции как да бъде възстановен нормалния режим на работа на засегнатите компютри. Това заяви и това съветва за БНТ бившият национален координатор по киберсигурност Петър Кирков. Фирмата е специализирана основно в създаването на антивирусни програми, предназначени за корпоративния свят. Според експерта, скоростта на възстановяване на засегнатите компании зависи пряко от капацитета на техните системни администратори, а решението от страна на компанията вече е намерено. До момента не е ясно колко фирми в България ползват софтуера на компанията. Това не е киберинцидент, т.е. няма заплаха за данните, няма загуба на данни, няма компрометиране. Просто имаме ситуация, в която компютрите спират да работят вследствие на даден софтуер. Това е основно софтуер, който се ползва на работни станции. Т.е. дори не си говорим за сървъри, не си говорим за, примерно за основните банкови системи. Получава се апдейт, компютърът се рестартира и поради грешка в изпълнението, просто не може да се зареди операционната система. И това е причината да е толкова мащабно и толкова синхронизирано, както казвате. Какво се случва в Съединените щати? С емоционална реч, изпълнена както с предварително планирани моменти, така и с немалко импровизации и най-дългата от 50 години, Доналд Тръмп официално прие номинацията на Републиканската партия да бъде кандидат-президент. За първи път след покушението от събота, милиардарът говори пред публика и разказа подробности около деня, в който 20-годишен младеж стреля по него. В типичния си стил Тръмп даде и най-малко гръмки заявки за вътрешната и външната политика, която планира да води след като бъде преизбран. Още за четвъртия и последен ден от конвенцията на републиканците от Джанан Дорал. Изправям се пред вас днес с послание за увереност, сила и надежда. След 4 месеца ще постигнем невероятна победа и ще започнем 4-те най-велики години в историята на нашата страна. Заедно ще дадем началото на нова епоха на просперитет за гражданите ни, независимо от цвета на кожата им, пола или възрастта им. Трябва да излекуваме разделението в обществото ни и трябва да го направим бързо. С призив за единство и смирение, към които стриктно се придържа в изминалата седмица. Така Доналд Тръмп започна продължилата близо час и половина реч, с която прие президентската номинация. И докато на екраните се прожектираха кадри от опита за убийство, бившият президент разказа. Знаете, че бях накосан от това да загубя живота си. Много от вас ме питаха какво се случи. Ще ви кажа точно какво се случи и повече никога няма да го чуете от мен, защото е прекалено болезнено. Започнах да се обръщам към екрана и имам късмет, че не се бях завъртял изцяло. Чух силен шум и усетих как нещо ме удари много силно под дясното ухо. Казах си, какво беше това? Това може да е било само куршум. Във внимателно подбран момент, Тръмп отиде до другия край на сцената и целуна униформата на пожарникаря, който загина по време на митинга в събота. I stand before you in this arena only by the grace of Almighty God. Половин час след началото, Тръмп не можа да избяга от себе си и нападна Джо Байден. Под нашето ръководство Съединените щати отново ще бъдат уважавани. Никой няма да се съмнява във властта ни. Никой враг няма да се съмнява в мощта ни. Обеща да разреши кризата с инфлацията, да намали лихвите и цената на енергията, както и да довърши стената по границата с Мексико. Изтъкна и плановете си за външната политика. Ще сложа край на всяка една международна криза, която настоящата администрация е създала, включително ужасяващата война между Русия и Украина, която нямаше да се случи, ако аз бях президент. Както и войната, която последва след нападението срещу Израел, която също нямаше да се случи, ако бях президент.
подкрепа на републиканския кандидат излезе и легендата на кетчър Хълк Хоган, който разказа тениската си и призова да се гласува за Тръмп. Вечерта завърши с една от редките появи на Мелания Тръмп, която заедно с останалите членове на семейството на милиардера излезе на сцената, за да подкрепи съпруга си. Следват спортните теми в емисията. Илиана Енев е вече тук. Здравей, Илиана. Добър вечер, Наде. След преодоляването на първия квалификационен кръг на Лига Европа, в Ботев Пловдив вярват в доброто си представяне и в следващия етап на турнира. В него жълточерните ще се изправят срещу гръцкия гранд Панатинайкос. С нощи канарчетата елиминираха словенския Марибор след 2 на 2 в реванша и общ резултат 4 на 3. Много важна победа. Резултат за нас да сме в други круг. Сигурно е била тежка утакмица, тежък матч. Марибор е добър отбор, али мои играчи са дали всичко на терен. Показахме за какво сме учили, успяхме да вкараме голове и мисля, че заслужено продължаваме напред. Панатинайкос естествено е фаворит, но мисля, че ни така след вчерашната добра игра можем да сътворим, така да кажа, чудо. Ботев гостува на Панатинайкос следващия четвъртък. Реваншът в Пловдив е седмица по-късно, на 1 август. В най-интересния матч от първия кръг на футболното ни първенство, шампионът Водогорец посреща ЦСКА в Разград. Преди дербито в неделя наставникът на червените Томислав Стипич заяви, че знае за неуспехите срещу този съперник в исторически план, но очаква победа във всеки двубой. Стипич заяви, че е видял някои слабости в играта на Лудогорец в реванш от Шампионската лига срещу грузинския Динамо Батуми. И с неговия треньорски щаб работят именно за да научат играчите си как да се възползват от тях. Направихме добра подготовка. Изиграхме 7 мача и мога да ви кажа, че това е добро начало за всички нас, което ще ни позволи да започнем първенството с големи очаквания в битката за точки. Играчите се адаптираха много добре към игровия план, който им предоставих, и това ми дава увереност и стабилност. Това е ново начало за всички нас. Влизаме с увереност в мача срещу Лудогорец в неделя и вярвам, че можем да постигнем добър резултат. Преди всеки двубой ще казвам на играчите ми, че трябва да излязат на терена и да победят. А ако не могат да спечелят, то поне да се борят за всяка възможна точка. Мисля, че това искат да виждат и феновете ни. В тима на ЦСКА единственият играч, който за сега има проблеми преди гостуването в Разград, е Марселино Кареасо. Но от щаба се надяват халфа да е на линия за двубоя. Треньорът на Левски Станислав Генчев иска тимът му да вкарва колкото се може повече голове през настоящия сезон. Той е категоричен, че сините разполагат с по-добър отбор от Локомотив София, където беше наставник за един сезон. Матчът между двата състава е утре на стадиона в квартал Надежда. Познавам голяма част от футболистите на Локомотив София. Така като гледам на първо четене, около 8 човека са същите. Аз съм ги тренирал, някои от тях аз съм ги селектирал. Познавам много добре техните качества. Запознал съм и нашите футболисти с силните и слабите им страни. От нас зависи изцяло изхода на матча. Как ние ще играем и какво ще правим. Смятам, че ние имаме по-добри футболисти и по-добър отбор и изхода на матча в наши ръце. На мен не се иска резултатността в нашия отбор да бъде доста добра. Най-хубавото за мен като треньор е, че в момента няма нито един контузен футболист, всички са налични. Алекс Колев имаше съвсем лек проблем и просто пропусна една тренировка. Всички са на линия, което е най-важното за мен и смятам, че сме готови за първия матч. Още спортни новини очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Наде. Емисията ни завършва. Довиждане от екипа. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.